Той изведе българското тайкондо на световната сцена. Неговата история е белязана от този спорт. На времето е шампион на България за България. Създаването на силовите групировки, смесването на спорт, бизнес и политика обръща историята му. На фокус е председателя на Федерацията по тайкондо и вице-президент на Европейското тайкондо Слави Бинев. Изпуснах ли нещо? Много неща, но няма никакво значение. Добре дошъл. Да. На вие или на ти? Все едно, но ако искаш на ти направо, на ти. Най-добре. Трудно ми беше да направя преход, защото преди малко си говорихме за годините на комунизма, които ти ги помниш. Ти тогава си колко годишен беше, когато стана шампион? Не, аз станах 92-а година. 90. Европейски шампион. Европейски. Но значи, тогава вече беше демокрация, доколкото въобще е имало демокрация. Нали? Но примерно, да, аз схванах, аз съм 65-ти набор, значи на 24 години общо, дето се сблъсках с демокрацията. 89-та година си на 24. Аз съм Живко, да, рожда на социализма. Като Живко, виждал ли си в годините, в които тренираш усилено? Имаш ли такива срещи на политически елит, с спортистите? Сега, първо тогава бойните изкуства бяха забранени. И трябваше да се намери някаква формула, въобще, за да могат да бъдат легитимирани по някакъв начин. Най-различни беше кръжоци и така нататък. Тайкондото беше част от системата в Национална спортна академия и имаше възможност това да бъде както една амбрела за възможността. Нали, да. Да. Точно така. И ние при това, най-лошото е, че ние възприемахме бойните изкуства като възможност човек да изгражда личности, да се превърне в личност, в една персона, която има много полюси, която е много полюсна. Не е моно. Докато тогава, може би, някакси строя качели го разглеждаше като някаква заплаха, защото всъщност личната армия на Лега Валенса в Полша по това време беше от хора на бойните изкуства. На бойните изкуства. Да. Иван Славков беше един от хората, които използваха спорта за дипломация в онези години. И всъщност прокарваха, нали, някаква по-различна линия през включително тези контакти, които имаха в средите на спорта. Той има луди истории за невероятни места, на които е бил. Това ли е, което ти се опитваш? Не, аз и да се опитам, и да не се опитам, спорта, между другото, е някои много важни неща. Спорта е панацея, от която има нужда цялото общество в момента, за да може да се излекува от дефектите, които ние всички виждаме. Спортът е именно това, което може да спаси нашите деца и от улицата, и от проблемите, които са на улицата, и всичко останало. Защо? Защото спорта, между другото, не трябва да се разглежда само като спорт, като някакви луди хора, които. Спортът в момента е една огромна индустрия в цял свят. Огромна индустрия. Спорта е дипломация, както вие вече казахте. Аз съм бил навънка с Стоичков и с най-вече с Стефка Костадинова и знам колко врати те могат да отворят буквално с шут. Спорта е дисциплина, нещо, което липсва в момента в обществото. Спорта е респект и уважение. Спорта е образование. Спорта е борба с криминалитета. Спорта е военно дело. Все неща, които липсват в обществото в момента. Обаче при нас, че това не се случи някакси в годините. Не се случи и точно това е. Спортистите станаха криминални типове. Не. 90-те години имаше едно обръщане. Не, това е борци, каратисти. Това е част и от твоята история. Сега, няма такова нещо. Това е, между другото, една от дъмгите, които истинските спортисти бяха жертва, между другото, на тези, които се присламчиха към тях, които използваха тяхната, да речем, груба сила. Защото тогава в едно общество, в което няма правила, се минава през тези неща. Нали? Защото човек е дължен да защити семейството, и себе си, и бизнеса, и така нататък. Аз не казвам, че не са жертви. Не казвам, че не са жертви. Казвам, че сега в един момент на разпад държавата изпуска тези хора, които имат качества да бъдат използвани по правилния начин. Аз мисля, че по-добре се съсредоточим върху момента, защото той е по-важен в момента. Какво се случва? Ако ние нямаме стратегия за спорта, имената няма да имат български корен все повече и все повече. Ние ще изпуснем нашите деца, всичко това, което се случва с тях. Това случва защото ли се в тайкондото също? Ти имаш. Напротив, аз се опитам по всякакъв начин да не го допусна и знам много добре, че всъщност много от родителите не пращат своите деца, за да станат световни и олимпийски шампиони. Те ги пращат, за да се научат на дисциплина. Да знаят, че трябва да имат цел, която на всяка цена да преследва. Това не го ли виждаш в момента, защото България. Имайте предвид. Не виждаш ли в момента, ако минава на вие и аз минавам на вие. Добре, извинявам се. Да. Искам нещо друго по-важно да кажа в момента. В цяла Европа средно се харчи за спорт, разбирайки ползата от него и огромните възможности, защото той е наистина панацея и решение на всички болки на обществото, е 0,8%.
В България е 0,02 промила. Тоест 40 пъти... Защото е 40 пъти по-малко от брутния вътрешен продукт, нали говориме, като си има преди, че България е една от своите държави. Просто никой не се концентрира върху, именно върху това решение. Защото всички говорят за някакво огромно обединение и така нататък, което трябва да се случи на политическата сцена дори. А всъщност това обединение може да се види, ако се види, че спорта винаги ни обединява. Ако само има хора, които за 94-та се уважават година... помежду си, а за да се уважават, те трябва да са научени някъде на това. Точно така. А мястото, където да бъдат спорта научени, смяташ, че... Спорта се целуваха хора, които воюваха, се целуваха уста в уста през 94-та година. Когато ние сега тази година на Олимпиадата направихме един ренесанс на нашите така прояви в олимпизма, също има енергия, която не трябва да изпуснем по никакъв начин. А защо смяташ, че се изпуска в момента? Какво виждаш, което те кара да смяташ, че това е изпуснато? Много, много често се случва така, че Министерство на спорта, което навънка обикновено е мега министерство, защото той и на младеща, и на туризма, и на културата, и така нататък. Той е мега министерство, защото се разбира, че то обхваща много, много сегменти на обществото. В България той е някакси обикновено политическа сделка за този, който трябва да вземе нещо. И трябва да ви кажа, че в Министерство на спорта, ако наистина си иска да се случи нещо, трябва да бъде човек от спортното семейство да бъде министър. Както примерно е в момента. Георги Гушков, министър, който е в момента, е част от това спортно семейство. Той знае проблемите на трябва това да бъде семейство. Бив спортист, а не някой... Не, трябва да бъде успял човек от спорта, който се е сблъскал с успеха. Защото как ще заразиш другите? Има три неща, които са по-заразни от спина. Това е глупостта, бедността и нещастието. Как ще накараш другите хора, как ще ги заразиш с успех, ако самият ти си нещастник и не можеш да се справиш и не си доказал, че можеш да правиш нещо от спорта. Ти трябва да заразиш другите хора с личния си пример, с това, че не се предаваш, с това, че искаш да воюваш. Тайкондото какво направи като някакси, като, защото тайкондото дръпна много напред. Имаме колко? 11 медала на последното европейско за младежи ли беше? Не, ние имаме страшно много медали. Ние даже между другото имахме едно европейско, на което имахме повече медали, отколкото за цялата история. Поправиш масата ли? Да, между другото видях и мислих да не съм спукал аз нещо. Водушевен от срещата с тебе. Истината е, че наистина успехите са страшно много, но аз съм малчен за успехи. Какво направи, за да се започне да се изгражда наново тая система в тайкондото? Мисля, че човек трябва, когато искаш промяна, трябва да тръгнеш от себе си. Поне така е казал Махатма Ганди. Тоест ти промени себе си ли? Не съм променил себе си. Опитвам се да наложа модела, който аз съм избрал за себе си. Като дисциплина, като желание да се... Имайте преди, че голяма къща може да се строи на много голяма основа. Много пъти се пропускаха основата на тайкондо, която е много трудна за научаване и на... за да можеш да бъдеш, да градиш сериозно върху нея. Аз връщам спортистите, карам треньорите да се връщат назад. В същото време самия аз съм бил непримирим, когато е трябвало да защита нашия отбор, защото много пъти, когато си свикнал да падаш, много често ти се полага по уста в това да се случи. Аз съм бил непримирим и показах на тях, че те самите също трябва да бъдат непримирими. Даже са ми правили забележки, казват, господин Бирен, вие все пак сте вице-президент, не трябва да се държите като фен. Нали, не е много... Да. Казвам, напротив, аз се опитвам по всякакъв начин да спася имиджа на тайкондо, когато се допускат грешки. Така че във всички случаи съм накарал тези хора да повярват, че и да ги водят с личния си опит и с личното си поведение, че те, когато са прави, трябва да защитават себе. Добре, обаче ние в момента сме в една ситуация на безвремие. Тоест, в момента ти искаш да биеш тъпана за това, че трябва да се дават повече пари за спорт. Ние не можем да формираме правителство. Така, само да ви кажа следното нещо. Това е теста. Ето тук е много тънкият момент. Знаете ли, аз се почувствах между другото, като когато стана дума за химия, аз казах хоп преди да съм скочил. Не за друго, защото има нотка авантюризъм при мен. Аз го обявих, ако си спомняте, пред медиите, преди да съм, разбира се, бях разговарял с председателката на комисията по младеща и спорта, Небие Кабак, която ни каза какво да направим, как да го направим и така нататък. Тя между другото е доста защитаваше идеите за спорта и така нататък. В същото време цялата система е много сложна и трябваше да мине през почти абсолютно всички политически партии, за да може това да се случи. И накрая... В смисъл да може тя да вземе гражданство, за да може да стане български гражданин, да се състезава за България. Всичко това трябваше да се случи в рамките на 4-5 дни, защото тогава бяха регистрациите за европейското първенство. Аз исках да я ползвам. Тя стана европейска шампионка.
Всичко това накрая завършва в президентството и разбира се с подписа на вице-президента Илияна Йотова. И трябва ви кажа, че за първи път видях наистина цялата машина застана за тази идея. Аз още като излязах и като звъннах на министъра на правосъдието тогава Славов, който е от ПП, не бях кабак, каза, тогава тя беше от ДПС. Славов каза, аз съм разпоредил вече действие, отиди при еди кой си, еди кой си и така, така, всичко е подготвено. В това време трябваше да се регистрира и трябваше да има регистрации. Адски сложна процедура. Значи, администрацията, имахме правителство. Администрацията... Не, всичко беше пак... Пак ли бяхме какъв служебен? Да, разбира се как. Тоест не беше сглобката, не беше... Беше момента... края на сглобката, която се, точно се беше разтурила и беше с някаква супер, още по-голяма какафония от в момента. Тогава, между другото, един мой приятел, от който е от ГЕРБ, се включи и оправи абсолютно всичко. Марти Хризанов. Благодаря му тук от вашата телевизия. И накрая Илияна Йотова разписа всичко това в цялата тази бъркотия. Накратко, събраха се всички политически формации, за да помогнат за това, за да припомня на зрителите, България, в България Кимия да получи българско гражданство, бягайки от Иран, една от най-влиятелните жени в спорта, в световния спорт в момента, и да се състезава за България. Тайквондо се оказа една от малкото причини някой да дойде в България, а не да избяга от България. Да, верно. И трябва да ви кажа, че и то внасяме не някой човек, нали, който няма история, няма CV и така нататък. Внасяме човек, който е направил страшно много. Да, тя беше една от най-наблюдаваните по време на Олимпиадата спортисти от всички световни медии. Ето така искам да се почувствам отново. Искам да се почувствам, че спорта наистина може да бъде обединението. Защото според мен трябва да се направи една кръгла маса. Иначе трябва да е спортист премиера, равно отдалечения. Не, вижте, не искам да влизам в една затворена врата за мен, но според мен... Затворена ли е? За мен е закована. Пабло Ескобар в биографията си разказва, че момента, в който всичко е вървяло нагоре в живота му с криминалните му дейности, но момента, в който влиза в политиката, изяжда големите шамари и всъщност приключва всичко за него. Така ли е политиката? Това пространство ли е политиката? Защото ти имаш този опит като човек, който влизаше в политиката на няколко пъти. Не. Аз съм влизал само един път, но по различен начин. Атака, ДПС, това имам преди. Аз съм бил праволинен за себе си. Не ФСБ, после мисля, че беше. Аз съм бил праволинен за себе си. Доколко това е отговарало на хората, с които съм бил, вече това е друг въпрос. Аз съм бил праволинен за себе си. Защото аз никога не съм казвал нещо, което не съм го заявявал и преди това. А в политиката ми се наложи няколко пъти да, за да мога да бъда част от състава, да променям своята позиция, нещо, което ми се случва много трудно на мене. По принцип. В тази връзка трябва да ви кажа, че ако наистина нашите политици искат да се случи нещо, трябва да се направи една кръгла маса, на която си да се съберат всички институции, всички политически партии под егидата на президента, който представлява държавата. Или на президентството да го наречем, защото може да се смята, че нали, това по някакъв начин дава някакъв друг сигнал. И да се види дали наистина те може да говорят, защото това е нашето бъдеще. Това са нашите деца. Наистина дали имат желание да направят нещо за щастието на тези хора. Защото ние в най-тежки времена спортът е бил този, който ни е карал да се чувстваме щастливи. Така да се чувстваме е, само горе. Че като казваш президентството, ти виждаш, че в момента има една борба, която. Добре, тогава да го направим под егидата на Светия Синод. Не знам, но защото... веднага ще бъде разчетено като политически не, ход. Значи, а при кой няма да бъде разчетено като... Не знам. Единствено, на чиято сграда седи флага на държавата, това е президентството. Нали, във всички останали по някакъв начин, всичко останало е вече по някакъв начин отсетяване. И ако наистина човек иска да направи нещо за спорта, за него не трябва да има... Слави Бинев призовава за кръгла маса, в която политиците да седнат, за да говорят за стратегия на спорта. Това ли е? И да не се... Абсолютно. И институциите, защото смятам, че тук задължително трябва да бъде и Министерството на вътрешните работи представено, и Министерството на отбраната, и Министерството на социалните грижи, Министерството на здравеопазването. Финален въпрос, Слави.
2011 година искаше ареста на Борисов като европейски депутат заради изборни нарушения. 2024 година ние сме в ситуация, в която политически партии искат касиране на изборите. Частично и пълно. Ти си бил и от едната страна, и от другата страна. Какво мислиш за това? Едно изречение на финал. Аз като спортист нямам право на мисля, ще ви кажа защо. Добре. И веднага, не, и веднага казвам защо. И веднага казвам защо. Ситуацията е така направена. Целият закон за спорта е така направен, че ние трябва да флиртуваме с този, който е на власт. Там не е достатъчно само да флиртуваме, ние трябва да го обичаме. Защото така е направено, че закона за спорта е направен да бъде на базата на чувствата към, а не да има ясна и точна система, по която ти си направил. И какво си? Финално изречение. Това е. Аз наистина призовавам... Слави Бинев, който е готов да обича спорта, в името на спорта. Спорта трябва да бъде изкаран извън политическото състояние. Неговия флаг е единствено бяло, зелено, червено. Разбрахте, Слави Бинев, гост в На Фокус. Благодаря. Аз благодаря много. И успех!